Днес получих коледна пратка от Каньон България и съм супер развълнуван какво има в този огромен кашон. Първия продукт е OnTAC 1. Сега най-сетне ще може да го скрия в колата на Емо и да го следя къде ходи без той да знае. Earbuds On Go 13. Чисто черни, изглеждат много стилни и пише, че има 30 часа playtime, което означава, че ще мога да тренирам, да се разхождам в парк и да правя всякакви други активности, без да ми се налага да ги зареждам, защото няма да ми свърши батерията. И даже има Deep Bass. Много яко. Безжична колонка OnMove 12, която има сертификат IPX7, което означава, че е водоустойчива и е подходяща за всеки сезон. Пролет, лято, есен, зима, може да вали дъжд, да е мокри снега, няма нищо да й стане. И най-готиното е, че има карабинер и може да си я закачаш на раницата или на чантата или където и да е, стига да ти е удобно. Магнитна стойка за кола OnGrip 12 и мисля, че това ще е перфектният подарък за Емо за Коледа, защото той много обича да пътува с колата си, обаче няма къде си държи телефона и според мен много ще се зарадва на този подарък. Охо, какво виждат очите ми? Комплект от гейминг слушалки и мишка. Познайте кой ще стане геймър по празниците. И остават още два продукта. Няма да познаете какви са. Безжична зарядна стойка с бързо зареждане. И сега може да си зарежда телефона и то бързо. Е така, просто като ти седи на бюрото. Много яко. И оставихме продуктът, за който съм най-развълнуван за последен. Малката безжична колонка OnMove 11, която е малкото братче на по-голямата ми колонка. И сега, когато ходя някъде и нямам достатъчно място в раницата си, ще взимам малката си колонка. А когато искам да дразня съседите си или пък ми трябва по-силна музика и бас, знам какво да избера. Според теб, кое от всичко е най-готиният коледен подарък? Аз лично избирам всичко.